Седмица след разрушителното земетресение в Тайван, спасителните служби продължават да издирват десетки хора, които остават в неизвестност. Екипите вече използват техника за вдигане на големи отломки. Стотици военни са се включили в разчистването заедно с машини, обучени кучета и кранове. Въпреки че надеждата за намиране на оцелели е изключително малка, кметът на Тайнан е твърдо решен да открие изчезналите. Наистина се надявам да намерим всички. Ако не живи, то поне да можем да върнем телата на семействата. За жалост, не можем да работим толкова бързо, колкото хората очакват от нас. Близките на затрупаните все още се надяват на чудо и помагат на спасителите. Властите водят съдебно разследване на фирмата строител. Арестувани са няколко души по подозрение в сериозни нарушения на регламента на строителството.